Явно господин Иванов е очаквал репликите в залата и се е подготвил за защита. Да, прекрасно е. Само ще спомена един факт, че на миналите избори вие бяхте сложили в вашата книжка, която представя успехите на ГЕРБ по области и тези парковете, които направихме за 10 милиона. И като стана скандала тук, после отидете и изкъсахте тази страница, на която бяха снимани. Защото явно се засрамихте. Защото, господин Иванов, ще ви кажа следното. Този проект, който вие се опитахте да го разкатаете майката, и ми защитавате Ирена Озунова за това, че е била адвокат на еди кой си, то поне от морална гледна точка, може адвокатите всякакви да ги наричат, но има морал. И не можете да си съветник в тази община. Тази община да има тези 10 милиона, които се реализираха и ти да отидеш да защитаваш една друга фирма, която беше подставена и измислена, да бъдеш нейн представител и да воюваш срещу общината, в която се съветник. Оставете го Георги Иванов. 10 милиона щяха да отидат на вятъра. Ние изключенихме делата, защото доказахме, че се направи. Но ще ви кажа нещо много важно. Проектът не може да е подписан от вашето правителство. Защото сега ще ви кажа технологията. Проектът беше спечелен, когато Искра Михайлова, когато беше министър, тогава излезе в предизборна кампания. Защото до този момент ДПС стопираше всички проекти, които излизат от община Хасково. И виждате ли ДПС, защо ги няма 10? Защото ние сме най-големите копаци. Защото са едеми и други. А ти си плетат кошечката и утре областен управител пак ще е този, пак ще е онзи, всички държавни структури ще ги владеят те кои си, а ние ще се караме. Защо се караме? Моля? Кой започна този разговор? Аз започнах разговора, госпожо, и ще го довърша. Разговора не е заявление, разговор е коментар. Защо не подкрепихте тролейбусите? А вие излизате да ми коментирате какви обекти, какво е що. Така че този проект за 10 милиона беше спечелен август месец. И когато вие взехте властта, министърката не извика и каза, бяхме 24 кмета. Тогава беше министърка временно Захария, тази, която е в момента. Господа, има два варианта. Или да се откажете от тези проекти, защото те бяха договорени и предварително подписани договори с предното правителство, или да ви направим комисии, които да проверят същността на тези проекти относно стойността. И тогава ние се съгласихме. Единствено се отказаха Бургас. Техният проект беше за 5 милиона. Те се отказаха, защото след това кандидатстваха на ново, властта вече беше тяхна и взимаха 10 милиона, също за централна градска част. Няма въпрос, има ли възможност да правят. Дойдоха комисии, провериха специалисти всички проекти. На всички общини намалиха между 2 и 3 милиона. Само на Хасково намалиха стойността с 60 хиляди лева. И то 60 хиляди лева от стойността на бетона. Ние ни признаха превоза от кои си кариери и така. Ето това е. Така че този проект не е, може да е подписан от министъра на ГЕРБ, даже не беше от министъра на ГЕРБ, а от временното. Нека да не се заблуждаваме. От програмното правителство беше подписано. Проверете си.